Добър ден! Започвам репортажа ни от брега на Канкун, Мексико. Зад мен фантастичното Карибско море със своя специфичен тюркоазен цвят на водата. А сега зад мен се намира редиците от хотели по цялото крайбрежие с богата инфраструктура, с перфектен сервис, направено за да може човек да се наслади, да почине заслужено. Поканвам ви да се гмурите заедно с мен, да се потопите в тези вълшебни, разкошни води. Температура около 25-26 градуса. При това, бидейки днес и декември месец, януари, low season, т.е. зимния сезон. Но тук сякаш никога не е зима. Тук сякаш слънцето щедро и благосклонно подарява през цялото време на годината топлина на очите си. Следвайте ни с още репортажи, а най-добре следвайте ни на живо. Пътувайте с нас. Пътувайте с Никея Travel.